Центровката иска настройка, нали? Центровка винаги. Той е като колата, бе. Оле, Ти кое смазваш ли нещо сега? тук този тор сега ми дава висок и трябва да сложа лой да мога да стане по-нисък, както се трябва. Голяма разправление. Види сега, то трябва да забути, иначе няма да запали. Получавам сценична треска, дигам температура и им задигат топилни залта. Ама Драгиев е обръгнал на тия работи. Стар артист. Айде. Драго, я кажи сега тая фатка Драгиевата, ти ли си я измислял? На мене го кажи, не го разправя. Тая фатка, знаеш какво прави? Тая фатка гледа какво прави. Паща ме е така, майка му стара. Ама, нали егенето ни вече напредна, аз си го чупя и си го хапвам по-малко. Ти го хапваш както разчекна това. Едно време разчеквал ли си ги на Драгиевата? Разчеквал съм ги, не ми... Знаеш какво съм ги правил? Още се носи славата ти. Драгиевата фатка. Нещо време хората имат по едно дете, най-много по две, пък тук от среща имаше една махала, то аз не съм я заварил, имам още така викаме на местността, Долен Пропол. Там е имало един с 24 деца от две жени. 24 деца от две жени и двете жени едновременно, защото е бил мюсюлманин. Мюсюлманин е бил. То на коня най-отпред яхнат на кичено халище, на най-малкото дете задължението му да води коня. За него всичките деца, малки и големи, и жените бременни, по едно бебе носят и това е положението. Ама деца има. Колко? 24. 24. Добре, той беше в Африка. Те викат, как 36. тази жена, кога ги е раждала, колко? Ми чакай, значи, те са многоженството е било и при прабългарите на време. Че и Трябва през да Славяни има май, деца. и през всичките го има. Те мисля, че и той тръгва, но той тръгва с всичкото. Ти не можеш да вариш само връзка, ти трябва да имаш тилово осигуряване. Ти тръгваш с жените, децата, с обози, с всичкото тръгваш. И работна ръка трябва. Всичкото. Той Дъщета. децата и. То не е само Юрош напред. Ти Ашема, Драго, към него има призив отправен. Правилно. Значи ще го дигна по този повод 20, той е 85 годишен, аз съм 75. Ти си Дигам кюрпе, го, кюрпе, младо. кюрпе съм, обаче го дигам за 20 Фурната му да е стенала, ама седмито не е измушичало, нали? Здравей! Може да го прости. Може да го прости. Да го прости.